Днешният ден ще се постави началото на ловен сезон 2010-2011. Това е изключително очакван момент от почитателите на лова. И всички подвластни на това хоби с голям ентусиазъм очакват започването му. Заради горещото време ловът ще започне в ранните часове на деня, като над 20 човека ще се включат в него. Тук е мястото, на което всички участници се събират, за да изслушат задължителния инструктаж от организаторите, а също и да се определи територията, която ще се обходи от групата ловци. Обект на днешния излет са подпадъците. След като всички вече са се събрали, започва трескаво обсъждане на предстоящото събитие. Подготвят се пушките и се извеждат кучетата, за да се раздвижат преди големия ден. Те са най-големият помощник на авджиите при този вид лов. Четириногите, които ще помагат, са представители на породите Курцхар и Дратхар. Време е председателят на местната дружинка да открие новия ловен сезон, а разбира се и да уточни подробностите относно излетът. Няколко думи искам да кажа по организацията на лова. В момента има много желаещи, много гости, които присъстват. Зато организацията с нощта направихме. Хората са на отделни групи, в отделни райони. Зато и в момента не присъстват всички тук. Другото нещо, което искам да кажа, да наблегна за мерките за безопасност. Всичките колеги трябва да спазват мерките за безопасност, да бъдем в една редица, да не се изпреварват. Инструктирани са групите, които вече не са тук, да са на отстояние минимум на по-малко от 150 метра, да не се доближават. Другият момент, който искам да засегна, това е да опазя малко околната среда. Всички колеги така да бъдат стриктни и съвестни, да събират гилзите, които изстрелват и да се изхвърлят на определените за тази цел места. Искам да пожелая на всички колеги тук и в цялата страна на слука добър лов през този сезон и да бъдем все така задружни и щастливи. Благодаря ви. На слука? На слука на всички. Нашата камера ще проследи отблизо лова на една от групите. След като беше уточнено мястото, което ще се обходи, всички се насочват към дадената местност. Вече сме на сборното място, където всяка една от групите ще се отправи към района, който е определен за нея. Местността, която ще се обхожда, са полета, разположени край брега на язовира. За авджиите, а и за всички нас, ще е удоволствие да се насладим както на лова, така и на прекрасната природа. Групата, при която ще проследим лова отблизо, наброява няколко души, тъй като и самият терен не е широк и не позволява участието на повече авджии. Всеки един от стрелците се нарежда в права линия, като има определено разстояние между тях. Групичката разполага само с едно куче, което ще им помага да намерят дивеча. Стрелбата по подпадъка ще направи този, пред който излезе самата птица. Самото начало на лова вече имаме и първата отстреляна птица. Този бърз резултат още повече покачва адреналина на авджиите. Тръпката и очакването всеки момент да намерят птица ги кара да се чувстват щастливи. Пълни с емоции, те продължават обиколката на полето в очакване на друг подпъдък. Въпреки, че нашата група разполага с едно куче, то показва отлични ловни умения.
нашият верен помощник успява да вдигне още една птица от нейното скривалище. Тя обаче, изплашена от кучето, полита към язовира. Ловът се спира временно, за да се помогне на подпъдъка. За щастие, птицата има късмет и получава помощ от един от ловците. Единодушно беше решено тя да бъде пусната на свобода. За ловците това е с цел възпитание на младите почитатели на това хоби. Все пак не човекът с най-много дивеч е най-добрият ловец, а този, който има положително отношение към природата и животните. Тъй като тази птица бе в беда, сега за ловците е недостойно да я отстрелят. Доволни от хуманния жест към животното, ловците са готови да продължат с излета. Чрез тази постъпка те се надяват да повлияят на поведението на младите си последователи, както на теория, така и на практика, чрез своя личен пример. Тъй като ловният ден се проведе на едно много прекрасно място, виждаме около брега на язовира и хора отдали се на почивка. Те с интерес наблюдават дейността на ловците. При лов на подпъдък се претърсват местности, които са леки за обхождане, като ливади, насъждения с люцерни и картофи и други видове ниска растителност. Когато е подплашена от кучета, тази птица лети ниско, право, почти винаги срещу вятъра, като каца на не повече от 200-300 метра. Ловците вече обходиха цялото поле. За жалост, тук няма повече дивеч, но това не ги отчаива и те решават да обходят още една местност. Все още времето е подходящо и жегата не може да попречи на успешното откриване на ловния сезон. Всички се събират на сборния пункт и бързо се определя новия район, в който ще се ловува. Прави се равносметка за резултата от излета до момента. Нашата група може с радост да се похвали с един отстрелян подпъдък и един спасен от язовира. Отново е време да се качат по колите и да се приготвят за още силни ловни емоции.